Шофьор на такси карал по пуст път малко след полунощ. Дъждът валял толкова силно, че едва виждал пътя. Тогава забелязал жена, стояла сама край гората, с бяла рокля, мокра до кости. Качила се на задната седалка, не казала нито дума, само посочила старо гробище. Целият път не помръднала, не мигнала, не издала звук. Когато пристигнали, шофьорът се обърнал. Задната седалка била празна. Останала само локва вода. На следващия ден решил да разкаже случката в близкото село. Старецът в кафенето пребледнял. Показал снимка. Същата жена, починала преди 20 години. Шофьорът се засмял. Помислил, че е шега. Тогава старецът посочил нещо друго. На снимката жената носела същата бяла рокля и стояла до същото такси. Същия регистрационен номер. Същия шофьор. Само че снимката била направена 10 години преди той да се роди.